Ами, господин Керкес, най-общо казано, какво се случва в отбора от онзи ден, когато бяхме на първата официална тренировка и до момента, в който сега заминавате? Имате ли нещо ново, което може да съобщите за медиите? Добър ден за всички. Да, сега сме повиш отбор. Всички футболисти са тук и от националния отбор. И този първи седмица е били тестови, малко адаптация и аз и мой треньорски штаб на футболисти, на всичко там Пончарево и футболисти на нас. Сега е какво трябва да буде и видите, стартирали сме и с трансфери. Един трансфер до тук, не броиме този футболист, който ще играе за втори отбор. Как върват нещата с селекцията? Имате ли надежда, че за подготовката в Словения ще се присъединят новите играчи или все още няма информация? Първо да пожелавам на Теодор добродошлица у ЦСК. Той и на njega и на njegovo семейство повише отбор мислим да е той jedan dobar трансфер, потенцијално футболист, национални футболист кој има голем потенцијал и мислим да може да нам помогне. Хора која работи за селекцијата, работи дано-ноќно и не могу ништа конкретно да казвам. Всеки дан се менја нешто, аз видим то позитивно и надвам се да ќе нови футболисти да ќе дочекам у Словенија. От разговорите с ръководството на клуба, на къде отиват нещата в ЦСКА? Сега е много актуално да се говори за правилото 4. ЦСКА дали ще успее да се съобрази с това правило или ще стане един от отборите, които няма да се съобрази с правилото за българите? Така нещо, ćete имат информация преди првенство да стартира официално от клуб, от отбор. От лагера в Словения, тъй като контроли, знаем, че лятната пауза не е чак толкова дълга вече, за да се подготви добре отбора, пък и когато те първа идват футболисти в движение, знаете, че е по-трудно. Очекивам всичко, кое имamo u plana da se svrši kak treba, da se vrnemo bez kontuziji и очекивам да имamo нови футболисти. Когато казахте, че и заради историята, а и заради това, че клуба е ЦСКА може да стане шампион за новия сезон, имахте предвид в главата си това, че ще привлечете качествени играчи, защото само с наличния ресурс някои хора казват, че това няма как да стане. Аз казвам и преди да многи качествени футболисти не гледaju kao prva opcija Bulgarija. To знаете ви, специално един отбор koji не игра Европа. И to je mnogo trudno za хора koja гледа и преговара, разговара sa футболисти. Аз съм сигурен да на този момент, ступка по ступка, ще му направим отбор koji će да bude как всички очакиват. С оглед на заявките на предишните треньори и в крайна сметка какво се случи с отбора в края на сезона, вие каква цел си поставяте? Аз винаги не гледам много дуго. Винаги гледам ден по ден, седмица по седмица. Първо да направим тимски отборни дух sa този футболист koji imamo и кога стигну нови футболисти да брзо влизaju u отбор и да всичко кое имamo u planu сега за подготовка свършимо, да кога стартирамо први матч да сме на jedan dobar процент подготвени и след тога ćemo гледамо матч по матч, седмица по седмица и къде сме. Знаете ciljevi и искамо да сме винаги там на връх и тук до последни матчеви. Ще видимо. Не може нищо да се смени след една седмица, след jedan месец и една година. Трябва, кога се нещо прави големо, пак, как е ЦСКА, трябва малко и време. И трябва да сме реалисти всички тук. От това, което сте наблюдавал преди, когато не бяхте в ЦСКА, може ли открите едно или две неща, които трябва да направи по-добре ЦСКА като клуб, като отбор, за да постигне тези цели, за които говорите? Аз видим много амбициозни хора тук. Всичко, как видим, върви се да ЦСКА иде напред и да се върне на стари слави, как се казва, на стари, как е било преди. За мене по-важно е да отборни дух, един отбор, кога влиза на терен, феновичу да винаги да казва то е ЦСКА.
и кога победи, кога загуби, нема нико да се срами. Тоа е за мене важно и след тога аз могу да погледам всички фенови, всички хора у очи и да кажам тоа е тоа. Аз нисам чаробњак, нисам маџионик, не могу ништо сам. Веруjem u хора кои с мене, веруjem у тренерски штаб, веруjem у фудбалисти, веруjem у всички хора кои е тук да можеме всички заедно да направиме нешто големо. Господин Керкес, съперниците в Словения изглеждат достатъчно сериозни. Доволни са от качеството на опонентите и колко сериозна работа предстои след една седмица, която бяхте близо до отбора? Да, сигурно съм задоволен са противници, са лагер да идем у Словения, къде е всичко как треба. За този седмица всичко е добро. Малко последни 2 дана имamo контузија на Арон Исека. На понеделник сутриндан ćemo да знаемо тачно како се случи. Мислим на 99% да ќе дојде у Словенија. Не може да работи всичко стопка и со фудбалисти, али е многу важно да буде со одбор. Има нешто индивидуално кое ќе тренерски штаб да работи и да буде на добар ниво кога стартира стопка, да може брзо да влиза со одбор да работи. Задоволен сам, нема други контузии, фудбалисти кои малко има проблема и со Джеймс Ето од национални матч, ali мислим да ќе тој, не могу 100% да се сигурен за први матч да ќе бити 100% спреман, ali ќе бити спреман на еден добар ниво да буде со одбор. Бомбар Делова, какво се случи с него? Остава ли за сега в ЦСКА, защото за него имаше информации, че може да бъде продаден? Всичко наред, говорих с него индивидуално и той иска да остане у ЦСКА. Трансферни период може всичко да се случи, ali видих еден амбициозан и прав фудбалист кој иска да остане тука и да помогне одбор да направи нешто големо. Александър Томаш, винаги споменаваш, че феновете на ЦСКА са повече от отбора. Вие лично изпитвате ли напрежение да отговорите на техните очаквания? Аз съм тука 2 години и видим фенови на ЦСКА. Истина су много, како да кажам, не могу да кажам поголеми од ЦСКА. ЦСКА е еден голем клуб на еден ниво кој на този момент ние смо и треба да се приближимо да доđemo поблизу на този ниво каде не су фенови.